Ново кино? Да, най-новото. 300D. 300D? Да, виж. Супер! Кой филм ще гледаме? Убиец по пижама 5. Супер! Само се взема някои работи. Готов съм! Виж за какво е това всичкото? Пич, това е първото ми 300D кино! Искам да е идеално! Добре, не тръгваме. Хеле! Само трябва да вземем пояса и... Пояс? Ето кой филм ще гледаме днес. Филмът започва! О, супер! О, супер! Толкова е реалистично. Къде сме? Пич, мисля, че сме във филма. Във филма? Да! Не прочеси ли брошурата? Супер! Хайде се разкараме. Добре. Хей, виж! Срещу мен идва пожарна. Толкова е реалистично. О, не! Хей! Добре ли си? Добре ли си? Какво беше това? Ако нещо ме се случи тук, ще ги осъдя. Не можеш. Виж какво пише в брошурата. Какво? Но това значи, че... Sorry for party rocking. Yeah, I be up in the party. Какво ще правим сега? Има само един начин. О, не, пич! Ти уби главния герой! Кой ще уби лошият сега? Ало! Мамо! Опитвам се да убия едни пичове. О, моля те! Само малко! Моля те! Знам, че минава шефта, ама... добре. Чао. Обичам. Сори, пичове. Трябва да убия някой друг път. А сега? Какво ще правим? Трябва някак да се измъкнем от тук. Чакай малко, имам идея. Може би трябва да махнем 300D от чилата. Успяхме! Да се махаме от тук. Добре. Чакай малко. Едва успяхме да се отървем. Чакай малко. В 300D кино усещаш всичко, нали? Да.
Можеш да докосваш всичко, нали? Да. Искаш ли да гледаме 100 голи матки? Добре. Да тръгваме. Sorry for party rocking. Yeah, I be up in the party, looking for a hottie to bone.